защо смяташ се лични данни държавна субсидия към защитари? Защото закона за личните данни е много ясен. Призовавам ви да го прочетете. Там пише, че е религиозна и политическа принадлежност. Това са лични данни. Такъв е законът. Ще е държавната субсидия, пренасочена от или коя си партия към или коя си от този размер. Каква лична данна имате? Това вече сме го обявили. Миналата седмица имаше въпрос на депутата Курумбашев и аз съм му дал всичките данни по 3 месечия, по 3 месечия, така че по тези данни може да се види сумите къде отиват към коя политическа сила. И всъщност всеки, който знае аритметика, много лесно би могъл от тези данни да си направи сметката. Поне към сутринта нямахме, не знам как се развиват, но все още не. Казвате, че нас ми покрива някои бизнесмени, дали може нещо повече по въпроса и по-друга някакъв проблем от покрива? Казах, че с времето, с годините е било явно, че в някои сектори като захар, като зърно, като горива, с годините имало много доклади и в НАП, и от, разбира се, други служби за сигурност, че там има нередности. И аз очаквам, след като затворихме всички законови начини тези нередности да продължават и много по-добри резултати от НАП. Вчера имах среща с ръководството на НАП точно по тази тема и те ми докладваха, че в рамките на последния месец има два крупни успеха, точно в ДДС измамите, на обща стойност около 30 милиона лева. Надявам се, че всеки месец ще доказва такива данни. Министър Дянков, понеже казвате, че вече имате сума за изборите 26 милиона, може ли да кажете готова ли е план сметката и дали парите на МВР и за заплащане на секционните комисии ще бъдат актуализирани или ще останат както при предишния вод? 26 милиона са тези, които са заложени в бюджет 2011 година, така или иначе, от началото на годината. Това не е нова цифра. Те са смятани на фона на предишни избори и предишни единични избори са стрували от порядъка на между 16 и 18 милиона лева. Така като имаме в 2 в 1, спестяваме някъде около 7-8 милиона лева. Вече по какъв начин са разпределени в закона за бюджета също пише, в момента не помня данните. Но би трябвало да имаме цялата разбивка. Дали ще има промени? Не, поне за сега не са предвидени. От информация за огромен скандал, сигнал до премиера от март 2010 за огромни далавери в столицата Митница? Не, нямаме и към мен определено няма такъв сигнал, както се е твърдял. Това са измислици. Благодаря. А господин Дянков, вчера не ми отговорихте на въпрос. Какъв въпрос иска да ви задам, за да ви хареса и да ми отговорите? Питам ви за пощите.